Не е важна чашата. Важно е какво има в нея. Искате ли рекламата ви да изглежда така? Това е сметката за апокалипсиса. Моля, платете. Или пък така. Вашата реклама може да изглежда по всякакъв начин. Може да е историческо. А може да бъде и напълно реалистично. Искате коли, кораби, самолети? Имате ги. Имаме дори космически кораби. И разбира се, дядо Коледа. Можем да създадем всичко. От реалистично видео, като това, или това, или това, до детска анимация като тази. Единственото ограничение се нарича въображение. Вашата реклама ще бъде създадена от режисьора на Ничия земя с помощта на изкуствен интелект. При пълно спазване на законите. И мислите, че това е скъпо? Не, това е за всеки. Всяко лице може да плати сметката си. Аз съм Луций Деций Септимий, счетоводител на Пети Римски легион. Ако искате, мога да водя и вашите сметки. Какво трябва да направите? Контактите са отдолу, в описанието.